Здравейте от Мебели Платан. Тук искам да ви покажа процес на монтиране на кухня. Съжалявам и за шума. Това са моите колеги Слави и Февзи, които ще видите от този процес какво нещо ще се творят накрая. Кухнята е пастел, МДФ с лаково покритие. Виждате как всичко е направено абсолютно точно по мястото. Здравейте! Днес от Мебели Платан искаме да ви покажем един апартамент, който изцяло е реализиран с мебели, закупени от нашия магазин. Повечето от мебелите ние сме ви ги представили като отделни продукти, а сега може да ги видите на едно место, в едно общо помещение, решено и реализирано с клиента, който изцяло ни се довери да избере мебелите от нас. Това е трапезарна маса Верона, познавате я, правили сме отделни клипове за нея, знаете, тя се разтяга и става до големия размер 2,40 м. В неразтегнато състояние 1,60 м, може да отваряте едната част, можете и двете да отваряте. Това е една от новите ни колекции за шкафове за трапезария и хол, казва се Виши. Тя има отделно собствено осветление, телевизионен шкаф, трапезарни, виждате в този много приятен и модерен бежево, студено бежево капучинов цвят. Виждате комбинацията между двете маси, те са абсолютно идентични, пълна и трапезарна. И това е малкият модел на диван Марозо. За него искам да ви обърна специално внимание. Лично аз смятам, че обема, който може да е за малък диван, той много добре го обхваща. Размер е 2,40 м на крайната част на дивана, но виждате поради по-малкият облагът, че има достатъчно пространство за 2-3 души, които да си почиват на него. Знаете, тези се вдигат, разтяга се, става на легло, в тази част е и като ракла. Кухнята е едно модерно решение с врати от МДФ, лак, матови. Виждате, дръжките са скрити. Ето лака на сам да гледнете къде е дръжката. Да се погледне. Тя не се вижда. Вратата я покрива. Цвета е много тъмно кафяво, не знам дали се вижда на видеото. Красив модерен цвят е. Всичко долу е скрито, тук е пералня, тук е мялна машина, фурната я виждате. Тук дръжките също са пани, ето може да видите как е. Механизмите са добри, прибират сами. Едно модерно решение. В нашия магазин има мустра на тази кухня. Може да избирате от много цветове при този модел. Могат да бъдат и гланцови вратите. Лично аз смятам, че матовите стоят по-елегантно. Също искам да ви покажа тази част на малко допълнителни шкафове, които сме заложили с клиента в този проект. Тук има контакти, иначе вътре са си шкафове нормално. Вратите тук прибират сами. Виждате, тези шкафове са малко по-издадени напред. Това сме го направили в просто решението на дизайна. Това може би се сещате, модулна система Zara. Виждате, тук доста голямо пространство сме обхванали с тези гардероби, които сме ви казвали вече, че са модулна система. Можем да използваме различни модули, с които да вземем пространство, каквото желаем да използваме в гардероби. Заедно с едно от нашите легла, които също имат място за съхранение. Матрака се повдига. То се предлага в два цвята, този и сиво. При модулна система Zara знаете също, че имаме и други цветове, които може да избирате като лице и като корпус на дървесната част. Така, това е младежката стая. Легло катана. Също има голямо пространство за багаж отдолу. Ето. Да се отново модулна система Zara за едно по-голямо момченце в двете части.
Ето и тук имаме тя.